Докато популярността на френския президент Емануел Макрон удари най-ниско ниво изобщо за обитател на Елисейския дворец, той назначи двама нови министри – на околната среда и на спорта. Председателят на Националното събрание Франсуа Дюрюжи, който е от движението на Макрон Република напред, сменя като министър на околната среда Николай Уло, подал оставка заради забавянето на изпълнението на целите за климата и ядрената енергия. Дюрюжи има репутация на прагматичен политик, който подкрепя решението на Макрон да отложи поетапното намаляване на употребата на ядрена енергия при производството на електричество във Франция. След като във вторник неочаквано подаде оставка и министъра на спорта Лора Флесел, която е двойна олимпийска шампионка по фехтовка от игрите в Лондон през 2012 година, президентът назначи на нейно място Роксана Марасинеано, бивша световна шампионка по плуване. На този фон популярността на Макрон отбеляза значителен спад с цели 10% само за един месец – от 41 през юли до 31 през август. Това показва проучване на социологическият институт ИФОП, цитирано от Reuters. Само 32% от французите одобряват икономическата политика на Макрон, а 68% са на обратното мнение. Популярността на Макрон започна да потъва още преди лятото, тъй като това е естествена тенденция, случваща се на всеки президент след една година в Елисейския дворец. И след това дойде аферата Бенала, която нанесе много сериозни щети върху имиджа на президента. Напускането на министъра на околната среда Юло беше вторият сериозен удар върху рейтинга на Макрон. Изненадващо президентът бе неспособен да се справи с тези кризи. Не знаеше как точно да им отговори. Това е най-ниският рейтинг въобще за обитател на Елисейския дворец от встъпването му в длъжност. Макрон дори се е представил по-лошо от предшественика си Франсуа Оланд, който имаше популярност от 32% на същият етап от своя мандат през септември 2013 година.